Какво смятате за протеста на майките да се увеличи от 2 на 3 години майчинството? Ами мисля, че е правилен, защото в детските градини няма достатъчно места за децата. За ми ще ми омръзна да седа вкъщи. По-добре дето ходя на някакво социално заведение, там ясла, аз да почна работа. Мисля, че е много по-важно на днешно време да даваш някакъв старт и възпитание на детето си, защото всеки ден слушаме за агресията в училищата. Аз мисля, че колкото повече се контактува с родителя и с майката най-вече, толкова по-добре се развива детето в бъдеще. Така че определено не съм за да се съкращава майчинството. Поне 2 години да си остане както е било до сега, но малко по-подкрепено. Нека да вдигнат майчинските. Нека да ни предоставят и работа. Хубава. С 240 лева какво може да си купите? Един пакет памперс е 26 лева в най-добрия случай. Ако се увеличи майчинството от 2 на 3 години, как ще се отрази това на трудовия пазар за жените? Аз мисля, че има достатъчно безработни, има кой да ги замести за това време. От друга страна, това е време, което никога не може да се върне. Първото интервю за работа: имате ли деца? Първият въпрос, когато се отиде на интервю, е това. И когато съм с 2 малки деца, кой ще ме вземе? Както знаем, доста често децата боледуват. И съответно се налага на майката да отсъства от работа, а не всеки работодател проявява разбиране. Предполагам, че по-трудно ще намерят работа след това, след майчинството.